Здравейте! Привет от дъждовните Родопи. Здравейте! Пътуваме в момента към града. Отиваме на театрален спектакъл с Асен Платечки и Мария Сапунджиева. Да, излезем от дома. Вълнуваме се много, защото те са много добри. Тук Рами, Вали, да обърна да погледнете, но е много красиво в Родопите по това време. Да, шарено, пъстричко. От тук не е много добра гледката, но виждате зимните облаци неминуемо приближават и тук в Родопите. Цяла България вече е шарено, цветно. На красота. На някои хора дъжда им влияе. На мене никога времето не ми влияе, защото мира и спокойствието са в душата, не са навън. И който има вътрешен мир, няма как нещо да му повлияе. Макар че сме хора, понякога се влияем от какво ли не и след това съжаляваме. Реших, докато вървиме към града, докато пътуваме към града, да поразсъждавам 2-3 минутки над темата наистина ли бъдещето е на дигиталния бизнес. Ами, мое лично мнение и мое и на Сергей, но съобразено с последните проучвания на списание Forbes, публикувани в списание Forbes по-точно, че до 2030 дигиталният маркетинг ще достигне оборот или стойност. Да, на стойност. 1,5 трилиона долара. 1,5 трилиона долара. И както аз често казвам по време на coaching calls или strategy call, едно и също е, което правим с хората, готови да се включат в нашата платформа, че това не е някакво си мистериозно предсказание на някой дете фърлял поп. Не е случайно, тъй като технологиите до такава степен се навлезли, че не е необходимо. Точно така. Сега ще да докажа това твърдение. Тук говорим само за дигиталния маркетинг. Само за дигиталния маркетинг. Това, пак казвам, не е някакво мистериозно предсказание на някой, дето има карти Таро или фърлял поп. А са наистина данни, които ние с Сергей, бидейки 5 години в тази сфера, съвсем скоро ще честваме 5 години наистина, откакто сме в бизнеса. Когато ние стартирахме в нашата Фейсбук група, имаше около 22-24 хиляди човека от цял свят. И нас тогава това ни се виждаше огромна цифра. В момента, знаете ли колко са хората проявили не само интерес към този бизнес, а и хората, които са предприели последната стъпка от събиране на информацията и получили достъп до тази група? Доста над 250 000. Ние сме над 263 хиляди човека от цял свят. На различна възраст, различни професии, различни религии, различни, ако щете, семейно положение, разбирания за живота и така нататък. Но всички обединени от целта да печелят онлайн, без да продават директно. Тези цифри за 5 години, които са нараснали повече от 10 пъти, са доказателство, че нашата платформа, която е най-голямата и успешна дигитална платформа в света, е сърцето на тази дигитална революция, която се случва в момента. Защо и списание Forbes, и ние в частност смятаме, че наистина бъдещето на бизнеса е в дигиталното пространство? Първо, осигурява location independence, т.е.
човек може да управлява бизнеса си където и да е по света. Второ, дава свободата да си нагаждаш собственото време, така че бизнеса да е в твоя услуга. Значи бизнес е около живота, не живота около. В началото, когато стартира всеки един бизнес, аз винаги казвам, докато си сетваш бизнеса, докато потръгне, нагласи си живота да е съобразен с бизнеса, за да може след това бизнеса да се съобразява с живота ти. Така направихме ние, така правят всички успешни предприемачи, които започват нещо ново. Трето, не се съобразявате с плащане на огромни ренти, застраховки и какви ли още не разходи, заплати, какви ли още не разходи, съпътстващи традиционния бизнес. И ниският стартап кост не е за пренебрегване, защото само си представете колко струва един офлайн бизнес. Например, да отворите ресторант, кафене, книжарница, ако щете, обувен магазин. Ето тук гледам огромни такива, бензиностанция. Тук има предприятия, авторемонтни услуги. Дори една вендор машина ще ви излезне по машина за кафе, която ще сложите на улицата, ще ви излезне в пъти повече, отколкото да започнете при нас. Да, който и да е традиционен бизнес, който има, разбира се, потенциала да дава добри приходи, не може да се стартира с пари по-ниски, отколкото са при нас. Няма начин. Не съществува такъв. Не съществува. И онлайн бизнеса има уникалната характеристика да се разраства много по-бързо в сравнение с който и да е традиционен бизнес. Защо? Защото традиционният бизнес разчита само на локалния пазар, т.е. на хората, които са в тази зона, където е позициониран традиционния бизнес. Докато онлайн бизнеса разполага с световния пазар. Ние знаем, че всеки един човек, който разполага с някакъв електронен девайс, лаптоп, телефон или така нататък и Wi-Fi съответно има със сигурност и иска да има онлайн бизнес, той е наш потенциален партньор. Където и да се намира, в която и точка да се намира на земното кълбо. Това ако не са доказателство, че бъдещето наистина е на в града сме, да. И почнахме да спираме рязко на пешеходни пътеки. Ако не са тези достатъчно силни доказателства, че бъдещето наистина е на онлайн бизнеса, туримо пепел, както се казва. Това беше всичко от нас. Аз забравих да се представя за тези от вас, които за първи път се включват. Аз се казвам Красимира, някои ме наричат Краси, някой Мира. Това тук шофьора е Сергей. И само Сергей ме наричат. Него само Сергей го наричат. Да, в момента пристигнахме вече. И за това приключвам. А вие междувременно, които ни гледате, кажете откъде ни гледате, защо ни гледате, имате ли някакви въпроси свързани с бизнеса или някакви въпроси свързани с нас, за нашата легитимност. Отидете, проверете бизнес страницата ни, че от 2020 година, че сме непрекъснато пред очите на всеки, който ни следва. Задайте въпросите си, проверете, безплатно е. Може да е за вас, може и да не е. Миналия ден една дама си получи парите, които се изискват за събиране на информация във втората стъпка и така работи бизнеса. Всичко наистина е безплатно да съберете информацията, но за да се стартира бизнеса, се иска бизнес инвестиция. Звучи ви интересно да научите за бизнес, който няма директни продажби? Ами свържете се с нас. Сега е момента.
Тепърва онлайн бизнесите прохождат. Интернет е нещо ново, само на 30 и няколко години. Тепърва ще стават чудеса. Свържете се с нас, за да случите своето чудо. Това беше. Чао, чао и до нови срещи!